Ето как намалявам риска от кървене след отстраняване на опасен полип в дебелото черво. Потърсиме 60 годишна жена с кървене след изхождане. При колоноскопията открих този полип в червото. Той има дебел крак и трябва да се изреже с електрическа енергия след инжектиране в основата му. Но в стената на дебелото черво остава отворена рана. Затварянето на раната може да намали риска от последващо кървене. За целта използвам клипсове, консумативи подобни на щитки. Клипсовете се въвеждат през апарата и затварят раната. След няколко дни при заздравяване на раната клипсовете изпадат и се отделят безболезнено. Вижте изцяло затворената рана. Пациентът нямаше кървене, нито други проблеми след процедурата. Сега чакаме резултата от отстранения полип. Смятам, че е открит на време преди да се превърне в рак. Аз съм Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате коремни оплаквания и особено ако имате кървене след изхождане.